Какво става, хора? Аз съм Мистер Про и днеска снимаме в Cosmic Craft на PvP. Тук при мен е Бионик, който ето го. Линк за канала му в описанието и IP-то е в описанието и да. И ще вземем кит, аз взема кит BD. Който да, Dead Brider, както е в наименованието. Аз имам леки скача. Сега само трябва да намерим жертва. И трябва да ви спре лага. Спри да... Да, на мен лаги и ще играя PvP с хората. Да. На мен лаги, защото нямам мисъл с слаб лаптоп. И тук става белето. Опа, сори, аз бих тебе. Аз почвам другата. Аз умирам с другата ки. Хапна лек, не съм си хапнал лек. Лек за вечеря. О, къде? О, той избяга. Какво връщала? Мен много ме връща и то много яко. Не, аз убих един. Аз в момента аз съм бил на шип, защото ме връща. Бягай. Оправих се. Не съм се оправил. Връща ма. Ооо, катих се върху дърво, окей. Връщането спря. Мен ме убиха. Не, убиха ме. Добре, аз ще отидам на спаун, защото трябва да репервам. Опа. Как изкръщава къс. Репервам. Някакъв магони. Мен много ме връща много гадно. Сполко ще ти спре. Дъпа. Няма да види. Играеш ли с текчат пак? Не. Аз не играх. Тогава ще питаш дали си сложиш, нали? Аз скачам. Коста. Айде, къде ще ме допадне? Пропълнат ли съм някакъв магони до смърт? Бе. Знаеш колко магони? Аз съм бастър, за да се ендърперлите, то ще пръжа. И разгеле. Аз съм на спаун. Не обръщайте внимание на многото джидове. Окей, идвам. Чай, това си... Първият ми кил! Сериозно, аз имам 56. Аз и сега почвах да играм с този ник. На мен този ник ме е доста стар. Убиха ма. Взимам си Пиро. И ще бим... най-силният. Да, знам, защото е Про 10, мисля, че беше. Не Про 8. Fire 4 Breaking 3. Тук има добавени чанти, сам да знаете. Всичко ви е готово. Брадвичка. И като с брадвата се чуят някакви гадни звуци. Тен. Точно. Аз не съм си хапнал лек. Ай си да. Айда. Какво ме биш, бе? Само на идол да я мога. Да. Лак. Лек. Аз почвам така да ги... Кой ми нали да бъда? Малко прекъсване от телефона, заглуши. Докато говориш. Не, аз не говоря с него. То скак. Няма да се пише. Аз си изерах някакъв... Се заглуша? Окей. Прекъсване от телефонът на Бионик. Смятам от PvP-то да не бъде много дълго, защото ще трябва да се обработва доста. Не че аз правя някаква много специална обработка.
Къде старamo мелето? Дай да ги вземем поне. Сега учим там, където мисля, че са. Тук съм. Окей, аз съм в базата, в кавички. Но там няма никой, затова пиша спаун, да репервам. Да си репера на сета и да скачаме пак. Аз тим при... Ще пиша, че Diamond Games е хакер, защото е така. Окей, ти пиши който кажеш какъвто и да си е. Опа! Аз си хвърлих една репери, защото съм умен. А тук имам резервен сет. Сега ще трябва малко да репервам и ще се върна, когато реперна нещата. Здравейте хора, пак сме тук и тук е Бионик. И скачаме ли? И... Както казах, не знам дали изобщо казах, айпото ще бъде в описанието. Ах, лаги ми. Ще гледам как са бийте. Лек. Ние сме забрали като небесата. Аз си хвърлих леговете. Един там с жълто. Аз си хвърлих леговете. Оп. Така. Лага трябва да спре. Аме на... Не! Някакъв е на 9 живот. Аре, звук стане. Умник. Не бе! И... На мен аз имам страшен лак. И аз. Нещо от сървъра разчуждавате имаме. Едновременно страшен лак. Не! Умирам. Мен ме убиха. И аз умрях от някой. Кикпиро, който е... Protection 5. Надявам се това видео микрофонът ми да се оправи от това прочетение миналото видео. Дано. Да, мен ме връща назад това музика. Тук някакъв си би и си яде лега. 0% хакер. Как не съм си изял леговете? Ненчо! Те трябва нещо, което ще ти напомня. Аз искам само да видя дали аз направих онзи кил. Не ме гонят хора. Аз направих онзи кил. Не съм. Какво стоиш долу, бе, жено? Взех ли леговете, не? Тази леговете. Без лакава става бибито. На мен сега не ми лагва фейзерът. На мен ми чупиха армора и ме убиха. То не избяга пак.
Значи аз ще се подготвя яко. Бол. И под. Аре бе, Ненчо. Доктор Крафт как? È un gatto Nencio, è un Nencio, è un gatto. Килаура. Окей. Така. Така. А къде си? Да ти бия пошанки. Ама аз съм ето като един Ненчо. Аз съм го гледал. Много упорито момиче. Ненчо е много си упорита. Значи да не ти бия пошанки, а да си ги бие да скачам. Да, би си. Опа. Много си да работиш. Ой, то няма меч, май. Ненчо, наистина. Влад. Аз почти го бих. Аз кой гоня някакъв и Ненчо мисля, че беше там. Не това си ти без каска. Аз Да. трябва да правите ми шапка. Умираш. Аз съм се. Мичета гонят. Какво съм? Тук има някакъв, ще го бия на един удар. Да. Това си ти, сори. Няма нищо, чакай. Аз си сложих добре. Шините код, бутушките, аз ще на спаун. Хакери. Бутушките ми се изчерпаха. Тук ние с някакъв се целим с лък, защото сме умни. Добре, аз съм малайка. Аз съм точен с лъка. Ще да разбрах. Защото го целих един път, постижение за мене. Аз джампвам. Аз си хабия дърперлите. Всичките ги. Един си хвърли от пирото. И ти взели го? Да. Първият кил е на човек без армор. Мод 57 и го е на човек без армор. Да не един йойо 13. Да не убие един йойо 13. Ще аз убих и аз с него. Ето, убиха йойо 13 още един път. Как ми се избавя от легове. Аз имам вече един стак легове. Доктор Крафт паврата. Даде кила, бе. Бас. Той ми изхаби целия армор, бе. Той му убил, бе. Почти? Не, още не съм убили. Пасих са. Не съм. Как някаква се крият... Не се крия, стоя в някаква къща, ти да завой и веднага му ударят. Още една килавра, Аз намерих килавра. За какво те кикнаха? За летене. А ти флайваш ли? Не. Върнах се в едно дърво. Мен ме килнаха за килавра, не за килавра, а за хак. Когато един път хвърлих едър перо и така ударих човек. Ма бамнаха за половин час. И мене така. Аз тя им хвърлям постоянно едър и нищо не ми казва. Ще съм перфект. Лаги ми. Голям лаг. Огромен за мене. Спя. Когато играя на shift ми е по-удобно, защото ми е лесно. Айде, дойде. Много ме причага. Аре тук с пирото. Майко. Абе, той се разкъсвай. Ние сме в дупката. Ти нямаш каска. Не само каска и... Бутушки. И аз нямам нещо. Бутушки ли са?
Нямам каска. Имам вече. Аз ще се прави. Не, падам! О, трябва да си дам лек. Убиха ме. О, йо-йо! Йо-йото ме уби. О, ще падна. Тук ще ме запалям. Падайте, долу. Ще ти стане клипа, бе. Да знам колко ми стана. Сигурно някъде вече 16 минути. 20. Толкова не стига ли? Чай, че щях да умра на помис ръце някъде или по-малко се спасих. Ендерперлите ме спасиха, паднах в дупката. Ме мобила. Мен ендерперла ме удари. Това беше моята ендерперла. Ай! Мара съм без панталонки и бутушки. И без нагръдник направо. Почти без нагръдник. И сега се усетих. И слизам долу да се обарям. Чули бе. Аз казвам ти има. Йо-йо 3 умря ли? Не. Ой, килората хвана! Мате ендерперли, спасявай се. Ще спаси ендерперли. Легове. Аз не спирам да ям легове, имам един стак. Не спра да ги ям. Ама изхвърлям си сета да умра вече. Значи аз съм без сет и ям легове и се спасявам от падането. Това е много странно. Ай, оставам се да мра. Дай да хвърлям леговете и всичко. Искаш ли паре? Да, това ще бъде от видеото. Надявам се да ви е харесало и... Чао! И каналът на Бионик в описанието и айпите в описанието. Чао!